Екипи на Централната рибноопазваща организация и Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури Стара Загора извършиха съвместна проверка на територията на езовир Копринка. След наблюдение с термокамери експертите установиха лица, които поставили в работно положение хрилни мрежи в местност Платото. Взети са били незабавни мерки от страна на представителите на двете организации, които се насочили към място на злодеянието с намерението да извадят хвърлените мрежи и да заловят злосорниците. Въпреки навременните действия, бракониерите са се изплъзнали. При пристигането си екипите установили две мрежи с обща дължина около 250 метра, а ловът от тях бил 10 броя бяла риба, 15 каракуди, 3 шарана, голям брой амур и един толстолоб около 10 кг, който бил спасен и пуснат обратно във водите на язовир Копринка. От Централната рибноопазваща организация също съобщават, че се вдига цената на членската карта за риболов на язовир Копринка от следващия месец, а като причина за повишаването посочват нарастващата инфлация във всички сектори.